в фоето на хотел Алие в Алания, разговарям с спортно-техническия директор на ДРО, господин Петър Хупчев. Господин Хупчев, първо от името на сайта Бюро Онлайн да поздравя с новата ви длъжност. До този момент заема ли длъжността треньор и помощник треньор? Как се чувствате в новото си амплуа? Малко ми е рано да кажа как се чувствам, тъй като съвсем скоро така официално съм назначен на тая длъжност, но като цяло ми е ясно с какво точно ще се занимавам. И за мен това е едно ново предизвикателство. Условията, които са предоставени от новото ръководство на Берое, са според мен едни от малкото добри условия в България. И перспективата според мен е пред отбора много голяма. За никого не е тайна, че сте в приятелски отношения с старши тренера Елян Илиев. Това повлияли ли за вашето решение да кандидатствате за тази работа? Тук бих отговорил последния начин. Наистина като хора сме в доста добри отношения с Илиан от времето още, когато играехме в Левски. Смея да кажа, че познавам добре човека Илиан Илиев. Какъв треньор Илиан Илиев? Тук преди няколко дена гледах за първи път тренировка на треньора Илиев, но основно за мен е голямото му предимство и голямото му качество е чисто човешко. През годините той го е доказал, че може да работи с футболистите и някак си ги кара да играят за него и за отбора и за клуба. И в това отношение мисля, че един от най-добрите специалисти в България. Но от условията в конкурса за спортно-технически директор беше да се предостави програма за управление на клуба. С няколко думи да кажете на какво ще акцентирате вие във вашата програма? Ми акцентите са два, в детайли няма да изпадаме. Нали, ясно, че лицето на един клуб е професионалния отбор и класирането на професионалния отбор. То е важно. По него най-вече феновете съдат за работата в клуба. Според мен обаче на заден план остава работата в детско-юношеската школа. Тук е втория акцент, на който в няколко от разговорите с новото ръководство и мое виждане е, че трябва да бъде направено много. Тия хора ме убедиха, че те също мислят така и в най-скоро време жителите и феновете на Берое на Стара Загора ще видят за какво точно става въпрос. Развитието на детско-юношеската школа е една база, една основа за по-нататъчното добро развитие на професионалния. Немалка част от вашата кариера като футболист и треньор премина в Германия. Възможно ли е прилагането на опита от Германия в България и в Берое? Много често се използват подобни изрази. Аз не бих казал, че на 100% е възможно прилагането на една програма от Германия, от Англия, от Франция или от Италия в България. Разбира се, че е възможно някои неща да бъдат взети от тия водещи футболни страни и пренесени в България, но ние трябва също да се съобразим с нашия начин на живот, с нашите условия, с бита ни и да бъдат причупени през нашата призма. Но като цяло, като опит, винаги полезно, когато си се учил от така най-добрите футболни страни. Днеска изгледахте първа контрола на Берое. Кажете с няколко думи как видяхте матча. За мен лично, без да съм коментирал с някои от треньорите, е важно на този етап желанието на момчетата. Да знаем, че в отбора има 7 нови футболисти. Важно е какво желание и как ще паснат тия футболисти на отбора. Аз лично видях желание и старание. Сега, резултата едва ли е най-важен, тъй като и вчера отбора тренира два пъти доста сериозно, това което видях. Знаем, че и утре предстои един доста сериозен матч. На този етап важно отношението на футболистите към клуба и издобяването на един гласоспособен отбор. Като желание, като
нагласа, мисля, че днеска беше добре. Да ви върна към датата 5 май 2010 година, когато на градския стадион в Ловеч, водения от вас Черноморец по море, загуби с минималното 1-0 от Берое в финала за Купата на България. Спомените ви от този матч с няколко думи? Спомените не са много приятни. Още повече по начина, по който тия млади момчета от Поморие тогава загубиха, но мисля, че се получи един за нашите стандарти празник. Така, първите спомени приятни са след матча по начина, по който, нали, тогава не беше тайна, че 90% от публиката бяха хора от Стара Загора. Начина, по който тия хора изпратиха младите момчета от Поморие, нали, като един достоен противник. Това на мене ми говори, че тия хора общо взето разбират от футбол. Нали, тогава цялата обстановка беше празнича, без скандали, чисто футболни бяха аргументите. С малко късмет за мен тогава победи по-опитния отбор. И накрая разбираме, че има новина в Берое. Бихте ли споменали каква е тя? Тя не знам дали, аз ще съм първия, който ще каже, тъй като той вече взе участие. Това става въпрос за Жоро Андонов. Това е един бивш футболист на Берое, който се връща отново в Стара Загора. Постигна договорено с новото ръководство. Така, договора ще бъде подписан при завръщането на отбора в България, но като цяло устна договорка вече има между клуба и Андонов. Благодаря. Смея да кажа, че той вече е футболист на Берое. Благодаря ви, господин Хубчев, и желаем успех в работата в Берое.